Здравейте! Отговарям на едно питане на Неви Коева за това как да си проверим киселото мляко за глутен. Дълго време обмислях такова представяне, което да не обвини никой в не много коректни действия и заради това скривам имената на всички кофички с кисело мляко. В чиник ще ви сипя по една, за да видите какво правя, за да разберем дали киселото мляко става или не за ядене. С или без глутен. Избора е важен. Така. Значи в кадър ще бъде само моя буркан с брашно, в който със сигурност знам, че има глутен, защото брашното е от Лимец. От тук нататък следват едно проверено кисело мляко. Това е киселото мляко, което ям постоянно. Него също ще го сложа на страна. И отварям едно по едно кофичките мляко. Днес ще проверя. Това е номер едно. По същия начин, по който са зад камерата. Номер 2. Не забравяйте, че винаги е добре да прочетете съставните продукти в млякото, което купувате, и имитиращо дори да е, защото то със сигурност този списък от продукти може да ви каже много. За мен казва дали има сухо мляко, например, като става на въпрос за киселото мляко, и в една от кофичките мярнах в състава, че е цитирано наличие на сухо мляко, което не е лошо, но моята баба никога не е използвала кисело мляко, за да го е правила. Не коментирам срока на годност, не коментирам и маслеността. Аз избрах основно умишлено висока масленост, защото обикновено това гарантира и по-висок срок на годност. Покрай желанието на производителите да доведат срока на годност до повече дни, се прокрадват и възможностите за спекулация с това дали млякото е истинско кисело или е имитиращ продукт. Последното мляко. Истината е, че всички изглеждат еднакво добре, еднакво истински, еднакво бели. Ще приближа камерата отново до всички тях. Така. За да не губя време, избърсах чинийките от прах. Просто не съм ги използвал много отдавна. Така. Отново млякото на кадър. Сега това, което следва, е моето шише за проба. Йод, който, ако ще спомняте от уроците по биология, боядисъл в лилаво при наличие на нишесте.
Брашното е от Лимец и ще използвам слънцето, за да ви покажа колко сиво лилаво става. Така. Продължаваме с изпитаното кисело мляко. За моя радост, това, което виждаме, че нито едно от млеката не боядиса йода в синьо. Така както направи брашното от Лимец. Ето тук, виждате какво е тъмно черно, лилаво. А това беше моето мляко. Сега има много кофички кисело мляко за желаящи да ми помогнат с тази свръхдоза от 1, 2, 3 кг, 4 кг кисело мляко. Очаквам да се обадите. Шегата на страна. Днеска сложих, предлагам и още нещо. След срещата в понеделник, която ще стане пак тук, въпрос на здраве, когато отговарям на ваши въпроси, в реално време ще проведа и една среща, за която каня всеки, който желая да пътува до Евксиноград. Салони Нуши бяха така любезни да ме поканят да им гостувам. По същия начин, по който отговарям на въпроси, които вече са ми зададени, ще се състои едно живо истинско предаване с хора, които сутринта в понеделник, което е 10, ще направим същия разговор с отговор на въпроси, които вие имате. Значи, в 10 часа на 10 в салони Нуши Евксиноград ще отговарям на въпроси за здраве и естествено продължавам да търся отговори на въпросите, които вие имате. Много благодаря за вниманието за всички, които следиха това видео и ви пожелавам усмихнат ден.